съществува официално от 1964 година. Изявите му са от регионален, национален и международен характер. И през годините никак не са малко. Перник, Симики, Широка Лъка, Сливен, Ямбол, Карлово, Пазарджик, Панагюрище, Попинци, Раковски, Костенец, Триград. Сурвакарската група Дервиши Варвара има участие в Международния кукерски фестивал Пътят на камбаните в град Солун, Гърция. Фратевски фестивал Село Ратево, Република Северна Македония и на много други места, като повечето от изброените изяви не са еднократни. Броят на участниците на кукерите на дървишките варвари варира от 20 до 80 души. Възрастовата граница също не е строго регламентирана. От 3 годишна възраст до 75-80 годишни. Участниците са предимно мъже. Групата може да се похвали и с редица отличия от участието си в фестивали в България и по света. Да видим как се празнува традицията на кукерите Пазарджишко или дервишките от село Варвара. Добре дошли, много сте хубава, усмихната. Добре заварили, за нас е удоволствие и чест да участваме в вашия фестивал. Добре дошли, какво ще ни представите? Ще представим сватба. О! Традиционно кукерските състави представят сватбата. Има ли нещо по-различно в сватбата във Варвара, отколкото в другата традиционна сватба? Варварска сватба, разбира се, много различна, много автентична и традиция при нас е жива. Има ли такова подмушкване под краката на свекървата при вас? Като навсякъде и при нас. Свекървата трябва да биде на високо. Добре. Пожелавам добро представяне. Микрофон искате ли? Добре дошли. Добре заварили. Невестата иде! Нека да я посрещнеш. Добре сте дошли! Добре дошли в нашия дом! Да сте живи! Да сте здрави! Да сте благословени през новата година! Я да видим сега бабата като каква пипка е направила? Първо на невестата, да е жива, здрава, много щастлива, работлива. Тази година двама, до година четирима.
е жив и здрав преди всичко. Бе работлив, много дослуши за жена си и повече да работи. Сега на телевизията, тя да е жива и здрава, да е щастлива, да помага на младото семейство каквото може, с нейния житейски опит. Да е жива и здрава бабата, хубави поръчки дава. Сега на ТВР, да е жив и здрав, да слуша жена си и да помага и на нея и на младото семейство. Сега да видим дядото, той е малко стиснат, ама как ще дарува днес към младото семейство. Брати, брати, по-дълго. Както той към вас. Да жива и здрава невестата и да работи малко повече. А сега да види бабата с какво ще се отчете. С пари, левове, да си купите памперси. Да отгледате децата си в родолюбие и честност, да обичате България, да запазват традициите. Ето и на младоженника, да не гледа към чашката, към градината и гората, за да има берегет в къщата. Бабо, а сега ще се пиш от винята за здраве на дългото. Три пъти, три пъти. Да си жива и здрава и много щастлива. Не като виното. А сега да видим буквата, дали може да се кляне. По-дълбоко, по-дълбоко, бавно, бавно. Браво, браво, може. А тук при нас е и ръководител на комедианската група да заповяда. Добър ден всички жители и гости на град Симитли! От името на варварци, на всички дервиши, на групата от Варвара, на мъжката фолклорна самодейна група от Варвара, искам да ви поздравя! Господ здраве да ви дава! Късмет, берекет, здраве, любов, всичко зад и отпред да ви е напред! Да сме живи и здрави! Прави и хорави, нека да изгоним тия болести, да изгоним и партийните организации, да си спазваме традициите, защото това е историята на нашия народ. Без традиции няма история. И още веднъж да сме живи и здрави, да до Господ да дава здраве, късмет, берекет, радост, щастие, любов навед. Кой ни обича, с нас да тича. Кой ни мрази, под нас да лази. Дай Боже, амин! Амин! Баба, тук като гледам, има много цигани, роми. Ела да ги потерпи някак. Ела, ела, елате, елате. Вие какво училище, кои сте? Бъдете живи и здрави! Дано пандемията по-бързо да си отиде, да живеем мирно и свободно. Бъдете живи и здрави! А тук е доктора от COVID отделение.
Доктор Куин, лечителката! Да, да, точно! А сега всички да се хванем на едно кръшно курце. Варварско! На 1 януари в село Варвара групите излизат и благославят